Добро утро в събота сутрин. Време е да направим нашите палачинки. Вземете един празен стъклен буркан с винтова капачка и на кантарчето задължително теглете, измерете 60 грама вода. След което занулете и измерете 60 грама кисело мляко. Аз използвам това на Верея 0,1%, тъй като предпочитам мазнините да ги добавя като масло или тахан или нещо по-вкусничко, вероятно можете да ползвате и какао. Следва 30 грама овесени трици. Няколко грамчета отидоха в страни, няма проблем. Едно яйце. За малко яйцето да избяга, но така е като се стараеш да снимаш в средата на екрана. Добавяйте сол и не забравяйте бакпулвера, както аз направих и го добавих малко по-късно. Разбъркваме, затваряме капачката, разбъркваме не повече от 10-15 пъти и оставяме сместа да отлежи поне 5 минути. Това е нужно заради овесените трици да поемат течността. Кокосово масло в тигана. Моят котлон е газов и за това е доста силен, но аз готвя на газ и не биха заменила с нищо друго. Използвам кокосово масло без аромат, за да не променя вкуса на храната. Правите каквито на вас ви харесват палачинки. Аз предпочитам по размер палачинки. Аз предпочитам по-малки, тъй като са по-лесни за обръщане, тъй като тук нямаме много глутен. В овесените трици почти няма такъв. Палачинките не са много еластични. Така ми е най-удобно малки. Станаха 6 броя. Цялото това количество е за вас. Аз добавих праскова и сиренце вместо мед, тъй като обичам солено-сладки палачинки, да ви е сладко.